Здравейте, ютубъри, аз съм Бул Парти. Днеска ще покажа едно ново мод меню на GTA 5, патч 1.33 Undetected. Ще ви пратя също линка към мод менюто, за да го изтеглите. Добре, сега ме слушайте и гледайте внимателно. Натискате десен бутон мод менюто. Extract here. Чакайте да станем. Окей, отваряте го. Отваряте една... Отваряте тук, влизате в цето. Идвате тук, чайте само да го махна, то няма значение. И хващате ето и Jordan Config, ето как го ставате. Окей, okay, сега сме, вече сме готови с едното. И отивате къде две Steam, при мен е в дето. Отивате на Steam Apps, Come on, GTA 5. И след това хващате това, това и това и го слагате тук. Аз вече ги имам, тече. Готови сте вече. Готови сте с хака, сега отивате стима, пускане и пускате, и натискате това, не че тя е на това. И аз сега задължително ще го спра на фаза, защото има много време за чакане. Добре хора, тук сме и изгледат, че заради. И сега тук задължително стори мод, започвам първо с стори мод. Пак ще пусна на пауза. Добре хора, заради ми. Вътре сме в GTA 5, айде да убим пържната. А, не, ударих, да фия. Окей, значи менюто се отваря с звездичката в дясно на клавиатурата. Какъв пък тус? Той отваря се в дясно на клавиатурата, ето. Джордан менюто се отвори. Изглежда, че работи. Ама аз само ви показвам. Чакай, че аз за кой показваме? Аз само ще покажа дали работи. Ето, виждате, че работи. Всичко е окей. И сега влизаме в онлайн да видим как ще бъде. И задължително е така, е така пускате играта. Не влизате директно в онлайн, защото кой знае може да въпъл. Ай сега пак ще пусна на пауза. Окей хора, изглежда, че е онлайн заради. Това съм аз с готината кола. Добре, чай сега да видим. И тук работи. Да видим само дали става. Окей, okay, само да се качим. Окей, okay, всички се работи. Само да видя, а тук с парите беше голям проблем. Мога само два човека сме. О, да, да, тук с парите има голям риск, тъй че си пускахте по-малко пари, защото като гледах много хора са банвали. Ето я сейф мод за парите. Вие сигурно прочекате по-рано. Заради и по-добре го държите он, или пък ако искате малко пари го използвате, ама не прекалявайте, защото може да въхванат. Няма значение програмата дали на детектет, няма как да вземете толкова много пари. Аме, добре хора, аз ви казах всичко, да разбрахте това от мен. Довиждане от Bull Party.